И здравейте хора, в нашето видео ще тестваме новата напитка на LavaBear по случай рождения ден. Нека да я поразгледаме. Така изглежда. Ето има някакво бял балонче за нещо. No Caffeine, Limited Edition. С кола. Май беше с вкусна праскова, аз докато помня. Но не знам. Нека да отворим и да я тестваме. С силата на LavaBear ще отворя капачката сега. Отворихме я с силата на LavaBear. Нека да го тестваме. Да. Бива горе-долу като всички вкусове на LavaBear. То примерно казва, че е вкусна праскова, а пък дори няма вкуси на праскова, брат. До почти всички LavaBear според мен са ни същи. Сега хубава, ама не си много заслужава 3 лева нещо, ама трябва да я намалят. Чао! И до нови срещи. Абонирайте.